Maybe every year on this day, 24th of May, is the day of Bulgarian big celebration of our saints, just as your St. Patrick's Day. Our saints are Cyril and Methodi. In Bulgarian, Kirill and Methodi, the creators of Cyrillic alphabet. So I will read in English, read in Bulgarian, but on the screen will be in English. So, Свети Кирил и Методий са двама братя, известни като славянските апостоли, които създават глаголицата и кирилицата, основавайки основите на славянската писменост и култура. Life and work. Свети Кирил Константин и Методий са родени в Солун, Византийска империя, през 9 век. Те са известни със своята мисионерска дейност и значителен принос в разпространението на християнството сред славянските народи. Братята създават глаголицата, първата славянска азбука и по-късно кирилицата, която е основана на гръцката писменост. Significance for Slavic culture. Кирил и Методий са канонизирани за светии и са наречени равноапостоли заради тяхната работа по превода на Библията на старобългарски език, известен днес като староцърковно-славянски. Те са почитани за своето влияние върху културното развитие на славяните и за утвърждаване на правото на славянските народи да използват собствения си език в богослужението. Commemorance and Memory. Денят на Свети Кирил и Методий се чества на 24 май в България, а техните ученици, като Климент и Наум, също са почитани за техния принос в образованието на културата. На 30 декември 1980 г. папа Йоан Павел II ги обявява за съпокровители на Европа. Легаси. Наследството на Свети Кирил и Методий е дълбоко вкоренено в българската култура и идентичност. Техните усилия за създаване на писменост и образование са основополагащи за развитието на славянската литература и култура. Днес, 24 май, се чества като ден на българското образование и култура и на славянската азбука, известен като Духовния Великден. Тези светци оставят траен отпечатък в историята и културата на славянските народи, а тяхното дело продължава да вдъхновява поколенията. Благодаря ви.